Добър вечер на 10 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим какви са основните акценти от деня на кратко. От утре започва авариен ремонт на водопровода под улица Панайот Хитов. Отсечката от улица Нистор Ружиков до улица Бачо Киро. За това информираха от Панагюрското водоснабдително дружество. Докато траят ремонтните дейности, в района ще има затруднено водоснабдяване. Общинският съвет ще заседава на 17 октомври. Началото на сесията е 15 часа. Промяна на бюджета на община Панагюрище за 2019 година, изменение на инвестиционната програма и разпореждане с общинско имущество са част от точките в предварителния дневен ред. 1000 лева помощ за бебе, детски добавки, независимо от доходите на родителите, както и солидни данъчни облекчения. Това са само част от заложените мерки, които би трябвало да помогнат България да пребори демографската криза. Те са изготвени от експертна група към вицепремиера Мариана Николова и са били обсъдени преди няколко дни в Националния съвет по демографска политика към Министерския съвет. Продължават инициативите на многопрофилна болница за активно лечение Унихоспитал, свързани с отбелязването на октомври – световен месец за борба с рака на гърдата. В тази връзка на 15 и 16 октомври от 9 до 13 часа ще се проведат безплатни профилактични прегледи с ехомамограф. Те ще се извършат от лекари на клиниката по гръдна хирургия. Пенсионери стават жертва на нов вид измама. Мургави шарлатанки обикалят домовете, просят стари дрехи и предлагат разваляне на магии. Резултатът от прогонването на злите сили е задигането на наличните пари, които наивните домакини доброволно вадят и предоставят. Младият и много талантлив български автор Мартин Спасов ще гостува в Панагюрище по покана на арт-клуб Асарел. Това ще се случи на 17 октомври, четвъртък, само ден след премиерата на новата книга на Мартин Спасов «Приятелят, когото нямам» в София. Редактор е голямата българска поетеса Маргарита Петкова. Такъв беше днешният 10 октомври. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.